Здравейте, скъпи приятели! Аз си дойдох от поредната химиотерапия. Предната вечер, т.е. Си дойдох от поредната химиотерапия. Бях помолил професора да намалим малко дозата, защото предния път страничните ефекти бяха убийствени. Даже тук в България препоръчваха по спешност да влизам, да заминавам за операция на черлата. Обаче ми се размина. Помолих го да ми намали дозата, ама той отказа. Каза, нека да видим и този път как ще си. И тогава ще му мислим. Вчера бях много добре. Върших даже някои задачи, за да отменя съпругата. Нали, защото и тя се убила. Обаче от нощеска... чак ми трудно да дишам. За сега нещата вървят по план. Нали, по график, терапия и всичко. Като изключим страничните ефекти. И силните болки, които хапчетата не могат да ги спрат. Леко ги притъпяват. Нещата вървят по план. На 22 съм пак на химия. Още не е почнала да се увеличава водата между органите, което означава, че химията вече я стопира. Поне за сега ще видим следващия път. Съвсем скоро ще пусна пак още видеа от историята от сагата, от поредицата, която ви бях обещал. Но няма да споменавам доктори, няма да споменавам болници и няма да казвам какви кошмари съм изживял в българските болници. На места, някъде. Някъде бяха страхотни докторите, и условията, и докторите, и сестрите. Примерно, аз много съм доволен от габровската онкология, от докторите, от персонала, от сестрите. Но за кошмарите няма да споменавам. Който иска да знае, налично мога да му кажа, мога да разкажа. За сега е това. Продължаваме борбата. Продължавам да се стегля. Страничните ефекти са убийствени. Бъдете здрави и се обичайте. Това е за сега от мен.